Това май няма да иска да излезе. Не толкова бързо. Не е тази клетче. Що, пикам ще да ми се иска. Хубава риба. Защо не си ловят с... Виж как... Мисля, че няма да издържи тук. Не, тук на този риболов ще издържи, а на горния риболов, на 50-ките. На 50-ките надали ще издържи. То красотата му е наера в по-дребната риба. На правилото го юра съм 10 кг 16. Верно? Един си ли уведал? Не. На правилото като пусна. Голямата палка екстра. Мрена. Мен риболова ми хареса супер много. Това е уникално. Уникално. Не знам на кой му харесва, но тежък. Не знам. Какво му е тежко да викаш на този риболов? Не виждаш. Тежко ловиш на 9-10 метра. Аз фотоапарата се засрах от колата. Хубава риба. Да. Си как се прикарва в краката, обаче тарикатски. Нямат никакви излишни топсети, мотки. Но с полубънгъра го натискаш. Да, беше го дървиш до този дом. Не се парализира. Ма не ямата много пича. Натиска. Натиска е сериозно въобще. 20 повод. С 20 повод. 2-1 е това. 2-1 максимум, аз така мисля. Не бе, аз го знам. На това ми знам. Според мен ни липсва Иво Янков да направи една снимка с бели мрени. Нали? Ага. Да, бе, едно бранче. 2 кила плюс, може би 3. Как ще кило и половина? 2 кила граница. Браво, майстро! Чакай, Колко е на тази риба? Защо не 2 кила тази риба? Ние видели сме хорошо. Защо не 2 кила тази риба?
Bravo, bravo, super.